Здравейте, приятели, аз съм Боби, а това е Стар Репортърс. До мен са Deep Zone Project, които изкараха едно много силно парче. Българка се завъртя навсякъде. Да, слава Богу. Това е емблематично българско парче, чието послание, както винаги казваме, ако някъде по света видите красива жена, директно и проговорете на български. Най-вероятно тя е българка. Хората те обвиниха в българка, че си посотен. Да, не съм посотен, това е боди, но това е друг въпрос. Да, но може би аз съм най-облечената певица на Deep Zone до сега, така че не знам защо това беше проблем. Но трябва да обясня на хората, че аз съм доста ниска и ако бяха и така закопчана, много грозно щеше да стои, заради това общо взето. Но няма как, без коментари и хейт няма как. На мен ми харесва, че си секси, пък не знам. Благодаря, че ме смяташ за секси. Екстра е, нали? Пускай, брат. Топа. Я предвид, хората трябва да правят разлика между състояние и безте. Разбираш, тя мъничка, ама все пак има. Сега като си така най-новата вокалистка на Deep Zone, като ходите постоянно по участия, можеш ли вече да кажеш коя е най-силната и хитова песен на Deep Zone спрямо това, че си нова и по-нова вече, пееш на ново песните им? Не мога да определя точно коя е тази песен, защото ние правим доста интересен микс от всички песни на Deep Zone, които са без спирка и хората общо взето реагират на всяка една песен по един и същи начин. Така че приканвам всички хора, които искат да ни видят, да видят къде ще сме в различни градове и да дойдат, да чуят, да пеем заедно. Това е най-важното. Иначе няма любима песен, разбира се, българка ми е фаворит. Като сън, моя сън, бяла и красива, капки жива вода в устните си има. От душа е любов с аромат на роза, ще те омъгяса, ще те омъгяса. За тебе, коя е най-добрата песен на Deep Zone за толкова години? Може би предстоящата. Предстоящата? Да, както обичаме да казваме и колкото клиширано звучим, надяваме се най-доброто да предстои. Имаме богата история с групата тази година, направихме 20 години, отпразнуваме го с едно много мощно клубно турне и вярвам, че от тук нататък нещата в този формат ще отиват все по-напред и нагоре. Аз не чу преди малко какво си говорите, защото е много шумно, но сме подготвили много готини парчета, много интересни изненади. По тази шапка се крият доста потайни мисли, които заедно с колегите смятаме да осъществим, така че наистина най-доброто те първо предстои.